Е, момичета, от днес вече не тренирате с якетата на Бъни. Ясно ли е? Добре, но защо? Момичета, да е на лошо настроение ли е днес? Не знам, талисмане. Момичета, горещо е да тренирате с якетата. И нещо повече, вие изобщо не се грижите за униформите си. Виждали ли сте вашите горнища? Имате петна под мишниците. Е, не знам, Даяна. Всяка седмица си перем униформите. Всичко е наред с горнището ми. Няма петна. Момичета, за да не се съсипват униформите, от днес ще тренираме с тези дрехи. Преобличайте се. Даяна, а ти? Сигурна съм, че ти ще тренираш с розовата си униформа на мажоретка, нали? Не, момичета. И аз ще тренирам като вас. В мажоретният екип всички са равни. Талисмане, ще излезеш ли? Просто ще се обърна. Можеш да се обърнеш, талисмане. Преоблякохме се. Момичета, да започваме тренировката без спорове. Отборът на Бъни е най-добрият. Е, момичета, започваме тренировката. Да започнем с победа. P-O-B-E-D-A. Победа! Бъни са най-добрите! Е, момчета, да изплашим ли момичетата? Смайли, ние вече не сме баскетболисти. Ние сме лузъри, нали? Так, слушай, Смайли, не се излагай. Това е, момчета. Няма да сме повече баскетболисти. Хай да си вземем униформата. Вече ще сме готини момчета. Макс, да вървим! Смайли, но готини момчета са само тези, които спортуват, а не тези, които се разхождат по улиците. Слушай, Макс, ако искаш, можеш да продължиш да играеш, но тогава не си с нас. Макс, с нас ли си или не? С вас съм, да. Победа! Бъни са супер! Продължавайте да тренирате. Веднага се връщам. Здравейте, баскетболисти! Какво става? Защо не носите униформите? Ние имахме тренировка, но приключваме. Радвам се за вас. Вече не сме баскетболисти. Тук сме да си вземем нещата. Ние вече не сме баскетболисти. Ние сме просто готини момчета. Чакай, чакай, Смайли. Не мога да разбера. Какво имаш предвид? Вече не сте баскетболисти. Момчета, обяснете ми. Момичета, тренировката приключи. Е? Не можеш ли да познаеш? Не мога повече да тренирам в една зала с теб. Давай, сега футболист Дима тук. Даяна, целувката ти с Дима развали всичко. Какво? Наистина ли? Момчета, заради играта истина или предизвикателство напускате баскетбола? О, човече, Мери, шокирана съм. Не очаквах това. Макс, трябва да станеш. Аз не съм играла наистина или предизвикателство. Не съм като Даяна. Ще изчакаме, докато спрете да се карате. Талисмане, можеш да се преоблечеш. Тренировката приключи. Мери, бори се за своя Макс. Това беше просто игра, истина или предизвикателство. Не оставяй баскетболната топка, моля те. Аз не чувствам нищо към Дима. Ако няма чувства, тогава момичетата не играят наистина или предизвикателство с момчетата. Чао, мажоретки! О, човече, не! Даяна, те сериозно ли? Предполагам. Хайде, Даяна, не се занимавай. Твоят Смайли ще се посърди малко и после всичко ще бъде наред. Ей, момичета, не знам. Ще продължим ли с тренировките? Няма защо да се сърдите заради баскетболистите. Талисмане, не се бъркай! Става ли? Знаеш ли, Даяна, трябва да говориш с Дима и да го помолиш да обясни на Смайли всичко. Това беше просто игра. Момичета, мога да опитам, но само ако Дима се съгласи. Айс, решил си да организираш романтичен обяд? Да, Пица, искам да ти призная нещо. Боже мой, ами ако някой влезе? Няма да влезе никой, само за секунда. Боже мой, боже мой, какво ще ми признае? Неговата любов ли? Значи, кафето не работи. Край. Никой няма да ни прекъсва. Само ти и аз ме. Само ти и аз? Какво искаш да си признаеш? Пица, дай ми ръцете си. Ти си толкова мила. Мила, толкова красива. Ти не си като Настя. Мисля, че се влюбвам в теб. О, господи Айс, наистина ли? Това е такава изненада. Мисля, че и аз съм влюбена в теб. Какво? Кафето не работи. Райан, какво стана? Кафето не работи. Как? Умирам от глад, а кафето не работи. Слушай, Райан, може би аз се отишъл до туалетната. Опита ли се да отвориш вратата? Може би е отключено. Защо да пробвам, като пише кафето не работи? Няма смисъл, трябва да изчакаме. Е, вие може да почакате, аз отивам в кафето. Хей, по-полека, нежен съм. Момичета, отключено е. Гордея се с моя Патрик. Ние няма с какво да се гордеем. Наистина ли? Кафето отключено? Аз съм такъв глупак. Айс, какво означава това? Кафенето не работи ли? Имате романтичен обяд тук ли? Е, направи пица и побързай. Любовта може да почака до вечерта. Диваци, не можете ли да четете? Пишеше, кафето не работи. Айс, направи ни пица. Учениците са гладни.
Айс, какво това съобщение? Фейк ли е? Наистина сте диваци. Айс, не може ли да имаме лично време? Добра пица, остави ги. Каква пица искате? Пеперони! Не ще има ли веганска пица с гъби? Кой ви каза да сваляте това съобщение? Глупаци такива. Да, глупак съм, знаех, че имате романтична среща тук. Сега видя, но ти развали всичко. Гладни ученици. О, тези връзки. Ай си намери приятелка и веднага забрави за работата. Съгласна съм. Последното лате беше малко кисело. И пицата беше изгоряла. Запознайте се с нас. Готините пичове са тук. Здравейте всички. Ай, ще искаме паржоли. Добре ли чувам? Или наистина казаха, че са готини пичове? Всички тук се мислят за готини. Как искате паржолите? Крехки! Хей, готини момчета! Трябва да оставите добри бахшиши на моя Ай, защото той прави страхотни паржоли. Какво? Ей, аз си стоя там тихо! Запази съветите си за теб и Айс. Грубиянин! Айс, те са груби и с мен! Айс, чули, бяха груби с приятелката ти. Иди им покажи. И за мен също. Те също се държат грубо и с мен. Ако беше един от тях, ще отида да му покажа. Но няма да се заяждам и с тримата. Така че, момичета, нека заедно да убедим Дима. Той няма да чуе само мен. Даяна, ще убедим Дима. Добре, че салата няма. Вижте! О, Бъни, къде са ви униформите? Бъни вече не са Бъни. Слушайте, жаби, и ние не сме вас. Зима и лято в един цвят. Не закачайте, Даяна. Гледайте себе си. Боже мой, Бъни нямат настроение. На кого му показа настроението им? Винаги са кисели. Кисели и зли? Бъни, защо сте тук? Тук сме с нашите гаджета всъщност. Отидете да си намерите вашите баскетболисти. О, Костя, имам лошо предчувствие. Дима, хайде. Салата, всъщност трябва да поговоря с Дима. Да, трябва да говорим с него за сериозни неща. Салата, ти не се меси. И така, Дима, Смайли сложи край на своята баскетболна кариера. Супер! Сега нашите футболисти са най-готините в училище! Несъмнено, Костя, ти си най-добрия! Даяна, не съм виновен. Това си решение на Смайли. Да, разбира се. Нито Дима, нито Даяна са виновни. Не разбирам. Има ли нещо, което не знам? Да, Салато, ти не знаеш много. С Дима играхме на истина или предизвикателство? Да, и Даяна загуби с целувка от Дима. И тя го целуна. Затова и баскетболистите се отказаха от баскетбола. Салато, това беше просто игра. Какво? Ти луд ли си? Играш ли си? Салато, успокой се. Не изпитвам нищо към Дима. Тук съм, за да го помоля да ми помогне да възстановя отношенията ни с Смайли. Слушай ти, писна ми от теб. Я ти говори сама с Смайли. Дима, ние с теб ще си говорим отделно. Салато, това беше целувка между Дима и Даяна. Да, само Дима може да докаже, че това е просто игра. Добре, че не играя такива игри. Карина, обичам те. И аз те обичам, Мили. Не, Салато, трябва да говоря с Смайли, защото първи започнем да флиртувам с Даяна. Салато, какво каза? Той първо започнал да флиртува с Даяна. Тя не била виновна. Край! Просто ще скъсам с него! Салато, не се тревожи. Дима ще се върне при теб жив и здрав. Костя, знаеш ли за това? Знаех. И защо не ми каза? Не искам да се бъркам, не ми трябват проблеми. Салато, не пипай Костя. Той ми е перфектен. Карина, много се радвам за теб, че той ти е перфектен. Добре правиш, Костя, че не се месиш. Салатата и Дима трябва сами да се оправят. Карина, ще играем ли? Играем? За целувка ли? Мие, помниш ли, че ти си нашата опашка? Не си с нас. Аз не съм ви опашка, аз уча в това училище. Да, Мия, ти учиш тук, но ние с Яна не можем да те оставим без контрол. Тези ученици ще те изядат. Да, тук има змии усойници. Какво имате предвид? Мия, имаме предложение. Ние ще те защитим. Няма да позволим на никого да те обиди. И? Какво имате предвид? А ти ще ни даваш дрехи от бутика. Дори няма да режем етикетите. Ще ги обличаме в клуба и после ще ги връщаме. Луди ли сте? Ако собственичката разбере, знаете ли какво ще ми направи? Нищо. Видяхме етикет на дънките ти. И ти го правиш. Нямам етикет. Аз купих тези дънки. О, купила ги. Добре, тя може да опита да е сама в това училище за ден. И тогава ще дотичаш при нас. Вие сте луди. Какви условия само? Искат дрехи от бутика. Здравейте всички! Здравейте, Бъни! Вижте моето ново леопардово яке. Видяхме го, Райан! Страхотно е! Слушай, Смайли, може ли да изслушаш Дима? Той ще ти каже истината. Чухте ли? Ето го футболиста Дима, който ще се оправдае, защото целува приятелката ми. Смайли, стига! Изслушай Дима! Смайли, Дима не е виновна. Това беше просто игра. Първи започнах да флиртувам с нея.
Хора, на ваше място нямаше да вярвам на тези мъжоретки. Дима, отказахме се от баскетбола заради теб. Дима, не знаеш ли, че не е добре да целуваш приятелките на другите? Истинските мъже не правят така. О, господи Смайли, видях тази целувка. Изобщо нищо сериозно. Беше просто залог. Не е сериозно за теб, може би. Аз не бих простил такава целувка. Моля, не се бъркайте в нашия разговор. Става въпрос само за Смайли, Дима и мен. Смайли, моля те, готова съм да се извиня, но най-важното е да се върнеш към баскетбола. И вие, момчета! Какво мислите? Трябва ли да простя на приятелката си или не? Или по-добре да отида за училището и да се оправя с Дима футболиста? Е, нека се разберем така, ако ще се чувстваш по-добре, но Даяна не е виновна. Момчета, да не се караме! Смайли? Не, Мери, просто я погледни. Звезда с лилава коса. Свещи, мисля, че Ай си признава любовта си. О, хайде, не се занимавай. На кого му пука? Просто искам Макс да се върне към баскетбола. Слушайте, приятели, предлагам да напуснете това място. Не мога да понасям тези спорове. Не, да тръгваме. Зелен чай за жабите. Леле, вижте какъв купон. Да ги чуем какво си говорят. Смайли, ако все пак си тръгнеш от баскетбола, тогава ще се разделим. За какво е този цирк? Какво? Цирк ли? Даяна целуваш футболиста, бившия ти. И това цирк ли е за тебе? Леле, тук е толкова нажежено. Чухте ли? Баскетболистите се отказват от баскетбола. Нищо ново. Залагам 100 долара, че Даяна и Смайли ще се разделят. Смайли, помисли си, да или не? Ай, благодаря ти за латето. Отивам в час. Хей, ами, кой ще плати? Райан? Момчета, как бях? Добре беше. Момчета, отивам в час. Смайли, ние също трябва да тръгваме. Дори не можахме да пием чай. Най-накрая си тръгнаха. Пица, за теб мога да пропусна часа. Докъде бяхме? Казах, че и аз съм влюбена в теб. Деца, гордея се с вас. Направили сте предишния тест за отличен. Даяна, не се сърди. Успокой се. Настя, много ми е зле. Деца, наистина ме радвате. Костя, ти не мислиш само за любов. Браво, Тимур. Жабчета, браво и на вас. Ами аз, учителю Майк. Лейла, както обикновено. Браво, не е изненада. Даяна, не се сърди. И ти имаш отличен. Написала си контролното. Даяна. Настя, какво не е наред с Даяна? Не, учителю Майк, просто Даяна има големи проблеми с Смайли. Ясно. Даяна, вземи си тетрадката и не се сърди на Смайли. Имаме час. Деца, днес учим мерни единици на английски. Даяна, успокой се, всичко ще е наред. Ще се сдобрите. Настя, дано между час е да започне по-бързо. Нямам търпение да видя Смайли и да се извиня. Не мога да повярвам, че може да се откаже от баскетбола толкова лесно. Ще ми позволиш ли да препиша? Какво? Не знам нищо по тази тема. Шш, можете да приписвате от Лейла. И какво? Изяснихте ли си с Смайли? Не, не сме. Не познаваш ли Смайли? Той само се фука. Много съжалявам за Даяна. Да започнем от начало. Мия, ти си ново момиче, така че ела на дъската. Аз? На дъската? Учителя Майк, ми те въобще не знае нищо. Добре, Рая. А ти знаеш ли нещо по темата? Излез и ти на дъската. Аз не я разбирам тази тема. Нека Лейла излезе. Учителю Майк, може ли? Подготвила съм се. Добре, Лейла, хайде. Сега Лейла ще ни обясни всичко. Даяна, не се сърди за Смайли. Виж новата ми татуировка. Какво? Учителю Майк, пише Леди Даяна. Защо? За да не се разстройваш. Гордея с теб. Хайде, учи по новата тема. Настя, Настя, знаеш ли какво? Учителят Майк направил татуировка Леди Даяна на ръката си. Даяна, ако искаш мога да говоря отново с Смайли. Не, Дима, благодаря. Ще го направя сама. Успех, Даяна. Яна, последния час. Ще се прибираме ли после или накъде? Момичета, първо искам да се преоблека и да си поговорим за последно с Смайли. Настя, прибираме ли се или чакаме Даяна? Мери, разбира се, с Даяна сме. Даяна, защо се тревожиш? Мах също си тръгва. Честно казано, Мери, Мах се глупак. Той последва Смайли. Не разбирам какво правят тези баскетболисти. Успокой се, Мери, ще се опитам да говоря с Смайли и ако ме чуе, твоят Макс също ще се върне. Знаете ли, момичета, писна ми от момчетата. Знаете ли, боли, че Айс къса с мен. И въпреки това, без Айс нямам проблеми. Момчета! Смайли, много се радвам, че все пак дойде да поговорим. Кой ти каза, че съм тук, за да говорим? Да,
тук сме, за да си вземем нещата. Моят часовник, моите врешки са някъде тук. Смайли, ще ти върна всичко. Тук в шкафчето е всичко. Но първо искам да се извиня. Съжалявам, глупава ситуация. Моля те, върни се към баскетбола. Момчета, наистина трябва да се върнете. Как ще бъдем без вас? Мажоретки без баскетболисти? Просто така. Смайли, моля те. Мажоретки, вече сте с футболистите. Добре ви, момчета. Късмет. Макс дори не ме погледна. Толкова съм нагли. Момичета, сега отиваме у нас и ще решим какво да правим. Приятели, дайте палец на това видео, абонирайте се за канала, очаквайте новите ни готини видеа. Довиждане, чао! Да вървим, момичета!